Здравейте, приключенци! В момента се намирам в една от най-подценяваните държави в света според мен, а именно Оман. Добре дошли в Маскат. Това е град на впечатляващи контрасти. От величествената архитектура на джамиите до оживените пазари, изпълнени с аромата на тамян и подправки. Тук е страшно красиво и мога да кажа, че може би новото ми любимо място от арабските държави. Преди да посетя Оман, имах съмнения безопасно ли е, как ще се държат хората около мен. Но в момента, в който пристигнах в Маскат, столицата на Оман, всички мои притеснения изчезнаха. За разлика от други модерни столици, Маскат запазва традициите си с красиви ниски сгради, а гостоприемството на местните е несравнимо. Оман е една от най-недооценените и автентични дестинации и в това видео ще ви покажа защо. Това си имаме за welcome drink. Добро утро, хора! Добро утро, хора! Буквално станахме, оправихме се, нямахме никакво време. Отихме да се отчекираме, си вземе багажа на рецепцията и в този момент видях, че джамията затваря след 30 минути и ние беш, дай газ. Отива ти! Много яко. Белите къщички, палмичките, Виктория с тигровото пантърче. Вече заболихме положението. Ти избира шал, а джамията ще затвори след 20 минути, ако обичаме. Казахме в голямата джамия на Маскат, Оман. И сега ще ви покажа колко е красиво всъщност. Оставяте си обувките тук и влизате. Даже и градинките са разходите малко. Нали? Това е. Декември месец да се разхождаш бос. Любимо. Това вече беше да ви изгонят от жена. Голямата джамия Султан Кабус. Джамията е символ на визията на султана за Оман, който цени както вярата, така и културата. Смесването на традиционен ислямски дизайн с модерни техники е уникално, но дълбоко вкоренено в богатото наследство на Оман. Thank you. You want coffee or ginger tea? Хора, жената ни предложи чайче. Tina, Vizur in Jokajnavio. Hello, I hear you from Bulgaria. Yeah. Can I Take a picture of them. Леле, виж колко яко. Ще кажеш ли какво се случи? Много са сладички. Поканиха ни на чай, ни дадоха форми, разказаха някакви неща. Много. Awesome! Wow!
say? Thank you. Thank you. Yeah, of course, thank you. Can I have? Има информационен център тук в джамията и тук ще ни посрещнаха много яко, направо. И сега хапваме форми, джинджер ти и царевица. Аз направо съм очарована от тези хора. Какво ще кажеш? Наистина, просто супер гостоприемни. Значи, когато се вбиете в джамията в Оман, в Маскат, не забравяйте да дойдете до тук, до информационния център. Супер сладки женичи. Za'atar is bread with it. Yeah. Даже ни дадоха и хлебче. Моля ви, елате хора до тук. Много яко. Който казва, че Оман че е опасно, определено много жестоко греши. Просто всички са супер добри и гостоприемни. Направо е много яко. Ако идвате към джамията на Маскат, елате, минете оттам и се излиза и се влиза ето тук, това е информационният център. Искам само да видите колко е мрачно вече времето. То беше мрачно, да, ама. Ние се качихме в едно такси и отиваме към операта. В момента е малко мрачно навънка и всички ни казват, че се предполага, че ще вали. Така че се надяваме да не вали много, защото тази, която беше в информационния център, каза, че като вали, понеже има планини наоколо, колкото и да е странно, да, има планини, и се стича вода и става някакво наводнение и се надявам да не се случи, когато сме тук. Кралската опера в Маскат. Макар и модерна сграда, Кралската опера е дълбоко вдъхновена от традиционната оманска архитектура. С финни омански мотиви, издълбани в дърворазбите, това е смес от оманските художествени традиции и съвременните изкуства. Интериорът на сградата е богат на местно занаятчийство, включително ръчно боядисани дървени тавани и традиционни ислямски плочки. Има билети, които може да си купите и да отидете за guided тур, обаче ние сме скрънци и решихме, че няма да даваме пари за guided тур и така, но може да, ако идвате от тук, вие да се възползвате. Цената беше за 2 човека 6 омара и така, но може да ми кажете дали ви е харесало. Ние предпочитахме да просто така архитектура да гледаме. Самата опера хаус отвън се заслужава да се види. Много е така внушително, голямо, бяло, то даже заслепява. И да, това е готино, но кажете ми, ако ви хареса guided тура. Магнолия ли? Май е магнолия. Знаете ли колко готино мирише? Както е операта, ето там се намира операта, като влезете през това коридорче, ето е в този ресторант. Ако имате парички, елате да хапнете, понеже гледах всякакви видеа, къде да се ходи. Това е типичен омани ресторант, който задължително да се посети. Ето тук може да се снимате даже. Просто аз пътувам бюджетно и не мога да си позволя кой знае колко нали, да дам за храна, но определено този ресторант гаранция знам, че е много хубав, не съм пробвала, но ако чуете къде да пробвате омани, типичен тук до операта.
хора как реално изглежда. В смисъл не е само, нали, тези лъскани мрамори, тето да ги лижем с език. Хора, успяхме да си намерим нов приятел. Таксиметровия шофьор. Всъщност той беше страшно миличък. Бяхме на операта и имаше някакъв там рандъм маняк, дето дори не знаеше английски, не може да разбере къде ни закара. И вика, айде, нали? Викам, не, човек няма, нали? 7 омара ни поиска, което аз казах, че е много. И в крайна сметка, без да разберем, се появи нашия човек, от където ни закара до там. Аз като го видях, казах, ето го нашия шофьор. При което буквално за много време, колко, 20 минути каране и ни спираше по пътя и ни заведе до някаква кварталче и ни поиска само 2. Така че не се доверявайте на първата оферта. Едно от нещата, които задължително препоръчвам, е да посетите Корнише Мутрах или така нареченият квартал Мутрах. Това е най-старият квартал в Маскат. Интересното е, че там живеят главно бежанци, съответно хора, които не са с висок статус в обществото, и може да се натъкнете и да видите истинските контрасти на Оман. Е, това да ви го покажа, хора, че не всичко е цветя и рози, дори в тези държави. Да. То е буквално все едно си на село. И много е странно как има порутени сгради и същевременно страшно луксозни места. Много интересно. Тук сме с местните вече. Щастливаме. Да се заболиме ли? Искахме да избягаме от хаоса на пазара, но някак си се озовахме изгубени в тесните улички на квартала Мутрах, сами, объркани и напълно без сигнал. В началото беше забавно, дори видяхме тези дечица да си играят футбол и се присъединихме към тях, но продължавайки по криволичещите улички, тълпите останаха зад нас, а пред нас се разкриха спокойни улички, където времето сякаш спира. Старите сгради се издигаха около нас, във въздуха се смесваха ароматът на море и подправки. И за момент се почувствахме сякаш сме попаднали в друг свят. Продължихме по пътя си и улиците ставаха все по-тихи. Нямаше никакви туристи, нито шум от пазара. Бяхме само ние. И бяхме единствените жени наоколо. Всеки завой беше като дежавю. Гледнах телефона си без обхват. И колкото повече се опитвахме да излезем, толкова повече имахме чувството, че се въртим в кръг. За моменти помислих, че тук ще си останем. Бяхме само ние, не познавахме никой друг, който да ни спаси евентуално. Но точно когато започнахме да мислим, добре, сериозно ли сме заседнали тук, забелязахме една малка проулка между две сгради, промушихме се, излязохме и изведнъж бяхме директно на главната улица. Все пак успяхме да се измъкнем. Бягството от тълпите е страхотно, просто бъдете подготвени да се загубите. Но пък това се оказа едно незабравимо преживяване, загубени из пазарите на Маскат. И нещо, което задължително да направите, е да отидете до сука, който се намира в Мутрах сук. И разбира се, си вземете да се попазарите малко. Аз си взех магнитчета, малко грознички, ама за като за две магнитчета за едно важи. Пазарете се, пак го казвам, до край. И да. А между другото, само да кажа, че дори човека, който ми продаде магнитчетата, беше супер миличък и малко ми нахлебишава от лама, който си купих от папа, и той каза, че не е от лама, но аз не му вярвам. И от лама. Как ти бе? Няма проблеми да се разхождате наоколо, супер спокойно е, няма от какво да се притеснявате. Даже той това каза, че когато някой си зареже телефон или пък не е някъде, си го остави, си го забрави, те веднага го връщат в полицията, така че не се притесняйте. Наистина са супер честни, нали? Смисъл, иска да получи някакви пари. Ама поне са милички и няма да злоупотребят с добротата ви. Да.
Така че всичко е точно. Отиваме да се разходим малко. Ще ви покажа всъщност един нормален сък. Те ме гледат вече странно. Порнички не искаш ли? Искам всъщност. Мутрах е един от най-старите части на града, където оманските търговци се занимават с търговия от векове насам. Сукът Мутрах остава до голяма степен непроменен и все още носи усещането за традиционен пазар, където същността на оманския начин на живот е осезаема. Тук ще намерите от ръчно такани текстили до тамян и сребърни бижута, предмети, които са част от оманската култура в продължение на векове. Първият човек, който не го е страх да минава по всякакви места с мене. Направо съм изненадана. Бях малко под напрежение. Даже банан яде пред тях и хрупа банан, разбирате ли? В смисъл, положението е... Нямам проблем. Нямам думи. Само ние... Ето тук вече си е туристик. Сукче. Аз Виктория повече няма да я вода на пазар. Или в арабски държави. Просто тя тук нещо избира. Тук... Пазарително. Тук да се пазариш. Моля те. Гледай. Човека ни приветства на тъмно. Влезахме на тъмно, сега свет на всички лампи. Тук е разхищение. Стига е. Диорче, не искаш ли? Не, нещо, което не излезе, че не мога да си го позволя. I don't know where in the... do you know there is some beach here that What do you want to go? Swimming? we want to go to the beach? Пита за плаж. Човека ни доведе нашия приятел. Супермаркет. Ето, един супермаркет ви показвам какво прилича. Само искам да видите как са бананите с чепката директно отрезани. Купихме си... трябва да разкажем какво ни подариха. Чакайте, набързичко. Тук имам един банан, който си купихме. А тук, само да не дойде някой. Така, да се смея. Така, искам да покажа ето това нещо. Това е като баунти. Само, че баунти с форма и вътре бадем. Натурално. Купете си го, жестоко. Нас ни го подариха, просто бъдете жена. Първо трябва да се вземат билети, за да се влезне в... Стигнахме и до следващата забележителност наблизо, а именно крепостта Мутрах, за да погледнем Маскат от високо и да посетим едно кафенце, което си бях наумила. По стълбичките. Качихме се отгоре до кулата. Искам да ви покажа брутална гледка. Една от най-уникалните черти на Маскат е липсата на небостракачи, което се отличава от много други столици в залива. За разлика от градове като Дубай или Доха, където модерните стъклени кули доминират над хоризонта, Маскат е запазил своята традиционна и културна идентичност с ниско застроени варосани сгради, които се сливат хармонично с околните планини и крайбрежието. Това е може би един от малкото градове, които ще срещнете по света, които успяват да запазят своят традиционен чар, въпреки настъпващата модернизация и урбанизация. Интересното за крепостта Мутрах е, че тя е построена от португалците в края на 16 век, като част от тяхната крайбрежна отбранителна система. Днес пътешествениците могат да разгледат стратегическото й разположение върху скалист хълм, откъдето се разкриват зашеметяващи панорамни гледки към крайбрежната улица на Матрах, Арабско море и оживеният пазар Мутрах. Препоръчвам ви да отидете по залез, гледките са просто удивителни.
Върви много добре, харесва ми. То все още повече харесвам тези омани хора. Жена в оман. Значи, черпихаме едно, кое е това, смути, бери и сало, защото нашата сладурка си беше, си беше поръчала с almond milk и той взе, че без да се обърка човек и направи си нормално и ми го подари. Така че, cheers! Окей, нагалере. Това много яки такива неща има, но не знам как се ползват. Да, ма не, те е така. Виж как ги целят цак. Е така трябва да... Може би да стигне там. Може би трябва да стигне по... А не. Айде. Хора, погледнете за какво става въпрос. Жестоко. В Мускат. Това е дворецът на султана. Той живее тук. Всъщност това, което представлява. Самото място е огромно. Като казвам огромно, може, искам оператора да направи едно 360 градуса. Това цялото нещо е на султана. Моля ви, кажете ми какво се прави в това нещо. Смисъл, как ми ти е скучно? Много е яко. И така, труд по-далечно от останалите места, но от Мутрах Сук е горе-долу на 5 минути с такси, нали, с кола. Никой не знае, никой не ни каза, който питахме за това място, задължително го посетете. Много добре. Дворецът Ал-Алам и Старият Маскат. Символ на оманското кралско наследство. Дворецът Ал-Алам с впечатляващата си синьо-златна фасада е официалната резиденция на султана и служи като жив символ на монархията и културната гордост на Оман. Чуваш ли как вият? Е, поне две. А? Моля ли се? Задължително елате в този дворец. Няма съжалявате, но елате по залез. Самото място е точно като излязва от някоя картичка с палмите, цветята, навсякъде мирише на цветя, магнолия ли, не знам. Много хубаво мирише и отделно самото място такова като свет на светлините и става супер магично. Да се едно от картичка е излезнало. Много е красиво. И да, заслужава си. Ние сега отиваме всъщност към хотела, за да вземем багажа и отиваме към летището и заминаваме вече официално за Азия, за Куала Лумпур по-скоро, Малайзия. И така де, ще ви се включа оттам, но за момента надявам се този влог да ви е харесал, да ви е било интересно, полезно по някакъв начин, да ви е обогатило. И ако е така, да ме последвате и харесате това видео. Чао, чао, ще се видим в Азия! Независимо дали изследвате древни крепости, наслаждавате се на оманската кухня или се отправяте на пустинно приключение, Маскат обещава незабравимо изживяване. И стигнахме все пак до летището с моето дете. Моето дете малко има проблеми и отклонения. Малките неща в живота са просто да седнеш така като пълен клошар на летището и за първи път да ядеш реално. Само на безплатни форми караме. Само цял ден караме на 3 безплатни форми. В смисъл буквално 3 безплатни форми и едно ми е малко хлебче и това е за целия ден. И сега оценяваш нещата, когато ги нямаш, затова оценяваме в момента храната
като за последно. Но да, оценявайте малките неща, защото очевидно в ежедневието не ги оценяваме. А трябва просто да седнеш, да се наядеш. Ей така. Цак. Да, плоза. Пак ям някакво там, какво се каже това? Някакво чикен, ще остава, как се казва точно. А тя вече яде ориз. Плътен ориз. Тя тук ще изяде ламата и дори не ми даде да пробвам. В момента се качваме на самолета от Мускат, Оман за Куала Лумпур, Малайзия. И станете с мен да видите какво се случи на нашия 3-седмичен трип до Азия. Айде! Ето ни го самолетчето.